Разговарям с Габриела Цветанова след матча на Марица в София срещу ЦСКА. Победа с 3-0. Честито. Ако се не лъжи, това е първият ти матч срещу твоя роден клуб ЦСКА. Как се чувстваш? Да, това е първият ми клуб, в който съм почнала. Чувствам се добре. Важното е, че победихме. 3-0. Това може би е една от целите, които ще си поставяме до края на сезона, да свършим без закупен гейм. Мисля, че абсолютно реално. Как се чувствам? Добре, залата в никакъв случай не ми е чужда. Имаше ли особен сантимент срещу бившите съборнички? Честно ти кажа, не, защото бившите ми съборнички има само едно-две момичета, с които си поддържаме контакт извън залата, така че не е също. А някаква допълнителна мотивация, че играеш срещу този отбор? Не, в крайна сметка ние излизаме да си свършим работата. Това също кой отбор играеме, не е чак такова значение за нас. Имаме цел, която гониме за бъдеще, затова излизаме с определена мисия на всеки матч. Така че това беше важното. Днес да изпълним препоръките и задачите. И така и да се поздравим с успех. Добре, предстои още един матч от песенния полусезон. От сряда в Пловдив срещу Славия. Какво да очаква зрителите от този бой? Това ни е втория домакински матч. Надявам се да дойдат хора, за да ни подкрепят. Предполагам, тази седмица ще се подготвяме за матча тактически. Не нямам представа как се движим в местото и какво точно да очакваме. От тях, от нас знам, че ще дадем естествено най-доброто. За момента намираме се в една такава форма на малко подготвителен период за матча, който е в януари месец. Така че пак излизаме с цел да свършим една от задачите, която ще ни помогне за бъдеще. По януари месец имаш пред закупата на ЦЕФ, да знае зрителите какво точно имаш. Затова е главната подготовка. Добре, благодаря, желая успех!